Parliament is not easy to have a speech after such kind of addresses here, but let me speak Bulgarian because more or less this language will be much more used in the world in the future, I'm sure. Dear Mr. President Benji, Namaskar, if I'm correct? Okay. Между другото, машкар на български език значи човек, който е готов да скочи в огъня и да помогне на другите хора, жертвайки живота си. Това го казвам само да започна моето експозе. Драги сам, господин Хинол, господин Минев, техните разходителства вече ги няма. Уважаеми дами и господа, за мен е действително удоволствие да бъда пред вас и преди всичко благодаря ви за поканата да присъствам на този изключително тази важна среща. Примете поздравите от хилядите български чернокръстци, не само по повод на тази среща, а примете поздравите, благодарностите за всичко това, което правите не само в България, а в целия свят. За мен е гордост да застана тук зад вашия символ, който се намира в целия свят, символ, зад който седат десетки достойни хора. Да се работи за хуманността не е монопол. Всеки може да работи и да помага. Но да работи за хуманността, това е кауза, зад която могат да застанат само хора с големи сърца пълни с любов, сърца готови на саможертва. И аз съм радостен, че съм между вас, защото аз зная, че вие сте тези хора, които имате тези големи сърца и сте готови във всеки един момент да помагате. Няма, естествено, по-добър партньор на Ротари в света, отколкото Червеният кръст и Червения полумесец, и обратно, няма, естествено, по-добър партньор на Червения кръст и Червения полумесец от Ротари идеите, защото тези идеи са почти еднакви. Нека да се върнем в България. Между Българския Червен кръст и Ротари България съществува едно партньорство, което е образец на партньорство. Партньорство, което могат да се учат всичките структури, не само в България, в света, партньорство, което могат да се учат и политиците. Ние подписахме споразумението си за сътрудничество некъде да е, а в българския парламент. На входа, на който е написано Обединението прави силата. Римската поговорка разделяй и владей за нас не съществува, защото ние знаем, че когато сме обединени, ние сме силни и много, много по-ефективни. Аз ще завърша моето кратко експозе. Тук моите хора ми бяха приготвили 6 листа официално изказване, протоколно. Но аз не искам да го чета, защото това, което ви го казвам, то излиза дълбоко от моето сърце. Обичаме ви, уважаваме ви. Ние сме с вас. И искам да завърша с нещо, което не мога да го споделя. Червеният кръст и Червеният полумесец два пъти получи Нобелова награда в своето съществуване. Аз считам, че е време и лютарианците да получите това високо световно отличие, защото това, което правите, е достойно за адмирация. Само да вземем факта, че благодарение на вас в света вече няма детски паралич. За мен това е достатъчен факт да бъде издигната кандидатурата на лютарианците, за да получат Нобеловата награда. И ние сме готови, ако е необходимо, Червеният кръст да бъде този, който да говори лютарианците на Нобеловата награда. Доста емоционално така говоря пред вас, но в крайна сметка ние сме съмишленици и ние заедно ще вървим, защото по света е първа свит, за да живеем мирно и да се обичат тези хора. Тази ситуация ще има нужда от нас. Още има други човек и Господ да не благослови всички.